Освен забавно, лятото може да крие и опасности. Важно е обаче как да се предпазим от тях. Именно такива съвети даваха младите доброволци на Българския червен кръст на своите връстници. Освен рискът от употреба на алкохол и наркотици, червенокръстците обърнаха внимание и на едно от любимите летни занимания, а именно къпането във водни басейни. Рисковете са от това, че някои деца, примерно, не могат да плуват и може лесно да се удавят в басейна или да се контузят. Но за тази цел има спасители, също така има и групи, които подготвят децата за плуване. Най-важно е обаче да не се посещават неохраняеми водоеми, като реки и язовири. Да, лягай хубаво назад, лети хубаво назад. Назад, назад, така, главата още надолу. Лежи, той ще дърпа, дърпай, злати. Друг неприятен момент са насекомите, които могат да ни ожилят. Когато има ожилване, хубаво с някаква кредитна карта или просто карта, обратно на посоката, в която е вкарана, жилото, да бъде изкарана и също така да отидат на лекар. Наред с кремовете против изгаряне през лятото не трябва да забравяме и още нещо в багажа си. Ако имат случайни срещи, е хубаво да ползват презервативи, понеже те могат да предотвратят нежелана бременност и предавани болести. Вниманието на по-големите тинейджери трябва да бъде насочено към музикалните клубове и дискотеки. Там често се предлагат забранени наркотични субстанции, които трябва да се избягват, тъй като са опасни за здравето.